И какво сте хора, аз съм XX Team BGXX и днес ще снимаме в Invictus Gaming, Survival Games. Само да кажем на хората да кажат хай на YouTube. После ще го кажем. Добре, взехме някакви неща, сега да се умитаме. Взехме Stone Sword, както виждате, и съм с Texture Pack. Малко ми лаги. При малко изтеглих един Texture Pack. Texture Pack може би няма да го има в описанието, защото не знам как да го пратя и такива неща. Да спирам да говоря. Подпукаха ме. Да, хора, то сега това ще от мен. Той е хакер. Да. Трябва да го банна той, защото... Сега тук съм хома. Кажете... Кажете. Хора, искам да направя нещо и затова така се бавя. И на YouTube. Ето е на YouTube. Ами да отидем на War PvP. Този път снимам сам. Бам. Warp and Отиваме в Warpaint, нека купим малко ябълки. 3 лега ще ми стигнат. Warp PvP. Знам, че лагва, просто защото не ми оттича пак или от нещо друго. Ето вижте тук сега как не лаги. Опа, айде! То сме подпука! Ела котка. И тук правим сега PvP, миле. С флай, Батмана с флай. Ой, нацепено бате! Да чужиш къде да бягаш. Ще смажа. Бля, аз и двамата ги убих. Взехме 2 глави.
Отивам до хома. Че тук стана яко меленце. С един лек ги убихме хора. Вау! Ама те бяха някакви слабаци. Един беше с кит стартер 100%. Вау, бил е с драгън. Не взехме легове. Но пък взехме глава. Какво? Ние събираме глави с моят приятел. Другия. Само да изхвърля тези бокуци. Шатна с меча. Не. Храната ще ми трябва. Лъка не. Това ще ми трябва там за строеж. Не. Само тези неща са хубави и това. Ето и не. Да отим да ги оставим през сетовете. Сървъра лагва. Лукаме има ли инфинити? Има. Така. И след това пак ще ходим на PvP. Меча. Само да оставим. War PvP. Само момента ще отида на War PvP, трябва да отида за малко до нещо. До някъде. Добре хора, върнах се. Те тук си правят меленце.
Добре, хора, тук стана напрежено. То всяко е хак, ще го снимам и ще го пратя. Да, хак. Видя, ако на клипа се види от колко блокчета ме удря. Махай се, бе. Да, хора, да. Еми, GG, хора, умряхме. Както видяхте. Охо, всичко е тука. Малко. Окей, аз съм легенд. Ама просто не ми показва. Ето, аз съм последен. Не ме показва при легендите. Ами, сега хора, какво да правим? Чакай. Те. Хол. Няко. Капса. Окей. Така. Това. Някакъв лук. Той е драгън. Тук имаме глави, де съм се бил, съм ги взимал. Знам, че имам много малко килове, но аз не съм такъв чак да ходя на PvP. Аз обичам да строя, да такива неща да правя. Нямам някакъв хубав бравът. Warp. Обратното го писах. Warp PP. Знам, че ще кажете, ти си пълен нуб, еди си какви неща. Не съм нуб, просто има хакери. Ще му чупа къската, ще го искате, хора! Те ще видите как се прави. Брат, той хора, той е хак.
То се видя на клипа. Няма как, аз го натруших целия. Той още да е на едно сърце. GG. Аз му натруших сета, хора, той си извика Тима. Хора, той си извика Тима, аз му натруших сета, той... Ама нищо, поне ще снима и ще се види, че е хак. А така, баннаха го, хора, баннаха го за хак. Аз като ви казах, че е хак. War Пипи. Чейте, ще го помолим за тим. Но сега... Той не са баннали него, е жалко. Ама ще го помолим за тим, защото хак. И ще го измамим. Завъртам. Малко ще му наспам майти. Ко? Хора, хакер, вижте го! Хора, какво да кажа, хакери?
заобикаляме и ме бие. Той 100% нищо не цъка. Ми, какво да кажа? Това е. Ами, добре хора, това беше от мен. Надявам се клипът ви е харесал. Аз бях XX Team BG XX. Имаше и хакери, съжалявам, че толкова умирах. Видяхте, че мога да се бия. Ами добре. Аз бях този казах. XX Team BG XX. Чао от мен.